Тази жена израсна, вярвайки, че признателността е най-висшата ценност. Докато не откри, че в нейното семейство любовта никога не се даваше, а само се дължеше. 1989 година. България. Малък град, притиснат между сиви фабрики и изпелели хълмове. Тя беше възпитана да казва «благодаря за всичко, дори и за болката». Научи се да си мълчи, дори когато я болеше, и се изтощи до край, само и само да ги накара да се гордеят. Майка я учеше, че родителите са всичко. Баща й казваше «ти ни дължиш живота си». И тя му вярваше. Учи, омъжи се за мъжа, когото те избраха. Готвеше, чистеше, пращаше пари от дома. Защото така правеха добрите дъщери по онова време. И за известно време си затваряше очите. Съседите хваляха нейната отдаденост. Родителите й разказваха на всички колко са горди. Животът й изглеждаше съвършен. Докато един ден за първи път каза «не». Отказа да изпрати заплатата си този месец. Баща й спря да вдига телефона. Майка й плачеше, казвайки «след всичко, което направихме за теб». Онази нощ къщата, в която беше израснала, загаси лампите си за нея. Събра багажа си тихо. Качи се на нощния автобус за София. Намери работа в малка пекарна. Не каза на никого адреса си. И години по-късно, когато режима падна, а градът се разпадна, тя изпрати писмо, без име, без подпис, само една бележка, на която пишеше «Благодаря. Свободна съм». А жената, която го написа, беше тяхната единствена дъщеря. Виж пасивната агресия, преди тя да те накара да си тръгнеш от собствения си дом. На пръв поглед невинни. Първата българска книга, посветена на фината, невидима и най-опасна форма на контрол – скритата манипулация.